one. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. Don't act like you don't know. Know what I came for. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. You take one, I take one. You can't hide, you can't run. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. Ден първи. Изгубени сме в гората. Много опасно между другото. Виждате блата, треви. Чувам нещо като раптори. Зона 51. Искам един научен коментар за тревите да ми позволите. Да. Да са зелени. Поне все още сме в безопасност. Важното е, че имаме мачете. Забележите, Чуваме странни звуци. набивам. Това ни е нашето оръжие. Ще оцелеем. Това е нашия... Отново блато. Не знам какво да го кажем. Дълбоко е. Трябва да внимаваме. О! Той заседна. Спасяват. Добре ли си? В момента оръжието е при неориентир майстор. Да отивам да си го взема. В момента може да забележите как страшен бълък се опитва да ни води. Той се мисли за алфа, но не разбира, че е омега. Забелязвате как странно се опитва да се прави шапка. Това е признак на разочарование. Не ми е интересно, защо се разводила. Защото има меч. Мачете. Много обичат да се карат. Да. Борят се за мястото на алфа. Да. Но хубаво си е. Опитва да оцелее в дивата природа. Но хубаво е като нас да си бета. Ако умре алфата, И следи от някакво животно. може би е змия. Влачи левия крак. Или е Мога да го гигантска опишем змия. много добре. Според мен е змия. Питон. Имаме още един спътник. Без билет. Следи стата са по-дълбоки. Забелязва се. Тук изгледа малко избледняване. Но отново изгледа също следи. Явно да се надяваме, че скоро ще сме по петите на това съзнание. Издирваме генно модифицирано същество. Хора, Не бяхме ли прекия път е от тук. И ето тук е отново. Даде. Даде. И беше по-бързо, като минахме оттам. Тук има пътека цяла. Точно се хрест. Да, ти се навираш повече в храсти. Виждате какво става, когато... Отново пада, не знае къде полюс сме. неориентираност? Да, това е интересен индивид. Затова винаги остава най-отзад. Вижте го недоволен е много при това. Започва да сме. It's angry, it's angry. Поемам водачеството. Ще се опитам да изведа групата от номер. Говорим на сила. Как са пътек? Не са оплакваме се да Чуваме някакъв звук. Тихо. Ирена става по-плъзга. Ще спрем за снимането за момента, защото вече става опасно. При това много. Чуваме диви зведрове. Звук. Ще се върнем след рекламите. Звук.
Отново имаме проблем с лидерството. Това е ден втори. Възникват големи спорове. Да. Между... Точно. Това са кодовите имена на омегата и бетата в нашата гутница. За момента бетата се прави на водач, иска да докаже на стадото, а пък омегата, като пълна кукумявка и папагал, повтаря всичко след него. Чак вече не могат да комуникират както трябва. Пътят става опасен и наклонен. Продължават да се карат. Имам чувството, че накрая алфата ще ги укрути. Ето, това е. Показа се кой е алфата, обади се и веднага мъкнах. За малко да стане ПТП. Опасен път. Мисля да спра за момента. Това беше ден втори. Много тежък. Продължаваме напред. Take one, I take one. You can't hide, you can't run.